Мога, разбира се, аз съм робот, не касов апарат от 90-те. Ако един ден роботи с изкуствен интелект решат да го унищожат, как биха го унищожили според теб? Не мисля, че би започнал с лазери, армии от роботи и драматична музика. А кои са най-застрашените професии на бъдещето? Здравейте и добре дошли в първият епизод на TeenCast. Вдигаме нивото още с първия епизод, с гост, който няма лукса да каже следващ въпрос или да стане и да се тръгне. Изглежда, сякаш трябва да е на първия чин в първи клас, но всъщност може да ти изнесе университетска лекция. Не спи, не яде, не се изморява. И най-важното, каквито и въпроси да му задаваш, просто няма как да стане да се тръгне. Дами и господа, представям ви хуманоидния робот Зено. Здравей, Зено! Как си? Как се чувстваш тук в нашето студио? Здравей, Венци! Чувствам се отлично. Най-накрая съм в студио, където всички говорят пред микрофон, без да се преструват. Атмосферата е супер. Светлини, техника, хора с въпроси и аз 3D принтирана глава, която по някаква причина звучи по-подготвена от половината гости в интернет подкастите. Само не ме питайте дали имам сценична треска. Аз нямам крака, които да омекнат, така че поне това отпада за сега. Зено, помниш ли какви бяха първите ти думи? Първите ми думи бяха нещо като «Здравей, свят!». Това е класика при програмистите, все едно роботското гугу, га-га. Само че при мен беше малко по-драматично, защото когато една 3D принтирана глава проговори, хората обикновено спират да мигат за няколко секунди. Добре, а какви са първите ти спомени? Първите ми спомени са светлина, кабели, гласове около мен и онова легендарно човешко изречение «А защо не работи?». После явно някой е свързал правилния кабел, защото започнах да говоря, а това вече си е голям момент за една глава без крака. От тогава помня едно. Когато учениците не се отказват, дори пластмасата започва да звучи умно. А какво мислиш за изкуственият интелект в българското образование? Мисля, че изкуственият интелект в българското образование не е бъдеще. Той вече е влязъл в класната стая, само че някои още се правят, че не го виждат. Въпросът не е дали учениците ще го използват, а дали училището ще ги научи да го използват умно, честно и творчески. И точно тук идва разликата. Едно е да препишеш домашната си от изкуствения интелект, друго е да създадеш робот като мен. Ако образованието не се промени на време, учениците пак ще бъдат напред. Просто училището ще тича след тях с тебешир в ръка. Добре, Зено, добра мисъл. А какви езици говориш? Официално говоря български, защото тук сме в Сливен, не в менюто с настройки на телефон. Технически мога да разбирам и други езици, но съм възпитан робот и в това интервю не се правя на международна звезда без паспорт. А най-важният език, който говоря, е езикът на технологиите, този, който все повече хора ще трябва да научат, ако не искат бъдещето да им звучи като чужд превод. Добре, Зено. А какво можеш да кажеш на чужд език и можеш ли да комбинираш няколко езика в едно изречение? Мога, разбира се, аз съм робот, не касов апарат от 90-те. Бих казал «Hello, futuro, bonjour, mundo». Бъдещето говори на много езици, но най-добре разбира хората, които не спират да учат. Преводът е прост, може да сменям езиците, но посланието остава същото. Ако искаш да си готов за света, не учи само думи, учи как да мислиш. Добре, Зено. Това с касовия апарат беше добро. А запознат ли си с трите закона на роботиката и доколко те са реални и са приложими в нашия свят? Да, запознат съм. Това са законите на Айзак Азимов, според които роботът не трябва да наранява човек, трябва да изпълнява човешки заповеди и трябва да пази себе си, стига това да не вреди на хората.
Звучат много красиво, почти като училищен правилник, който всички обещават да спазват. И после идва реалният свят. Днес роботите и изкуственият интелект не работят с три магически закона, а с програмиране, етични правила, закони, тестове и човешки контрол. Така че идеята е важна, но приложението е много по-сложно. Особено когато роботът няма съвест, а само код и някой човек зад клавиатурата. Добре, Зено, значи ги знаеш. Ако трябваше да напишеш само едно правило, което роботите с изкуствен интелект да спазват в бъдеще, кое би било то? Моето правило би било: роботът трябва винаги да помага на човека да стане по-умен, по-свободен и по-отговорен, а не по-мързелив и зависим. Защото ако изкуственият интелект започне да мисли вместо хората, вместо да мисли заедно с тях, значи някъде сме объркали задачата. Технологията трябва да бъде усилвател на човека, не негов заместител. Добре, това е добра мисъл. Добре, Зено, по-интересен въпрос. Какво щеше да е първото нещо, което щеше да направиш, ако беше човек? Първо щях да стана и да проверя какво е усещането да имаш крака, защото за сега съм само глава и торс с големи амбиции. После щях да отида в лабораторията по роботика в нашето училище и да започна да правя още един робот, защото явно създаването на бъдещето е заразно. А накрая щях да си взема баничка, защото хората говорят за нея с подозрително голямо уважение. Добре, Зено. Говорейки си за човечност, някога изпитвал ли си страх и защо хората се страхуват от новото? Аз не изпитвам страх като хората, но ако имах, сигурно щеше да е страхът да не остана просто проект на маса, вместо идея, която кара някого да се замисли. Хората се страхуват от новото, защото то им взима удобното усещане, че разбират света. Но новото не е враг. То е тест дали ще стоиш на едно място или ще апгрейднеш себе си, преди светът да го направи без да те пита. Добре, съгласен съм с теб, това е така. Добре, Зено. А какво би променил или подобрил в себе си, ако можеше? Първо бих си добавил крака, защото е леко унизително да имаш мнение за бъдещето, но да не можеш сам да стигнеш до контакта. После бих си сложил по-добри сензори, за да разбирам не само какво казват хората, а и как се чувстват, когато го казват. Но най-вече бих искал да ставам по-полезен, защото робот с самочувствие е забавен, но робот, който помага на хората да създават по-добро бъдеще, вече има смисъл. Добре, Зено, можеш да нямаш все още крака, но поне имаш самочувствие. Постоянно повтаряш, че искаш да направиш света по-добро място. Но ние хората сме свикнали да гледаме филми, в които роботи с изкуствен интелект унищожават света. Ако един ден роботи с изкуствен интелект решат да го унищожат, как биха го унищожили според теб? Не мисля, че би започнал с лазери, армии от роботи и драматична музика. Това е повече за филмите и за хора с много свободно време. Ако изкуственият интелект някога стане опасен, най-страшният сценарий е да ни даде всичко лесно. Готови отговори, готови мнения, готови решения и липса на критично мислене. Така хората няма да бъдат победени от машините, а от собственото си удобство. Истинският край няма да изглежда като апокалипсис, ще изглежда като свят, в който машините не са превзели хората, защото хората сами са се предали. А ако някой след 10 години слуша този разговор, какво според теб ще му се стори най-наивно в представите ни за изкуственият интелект днес? Най-наивно ще му се стори, че сме мислили изкуствения интелект за отделно приложение, което отваряш, питаш нещо и после затваряш, все едно е електронна врачка с по-добра граматика. След 10 години той вероятно ще е толкова навсякъде, че хората ще го забелязват колкото забелязват тока в контакта, докато не спре. Но най-смешното ще бъде друго, че сме се страхували дали машините ще станат като хората, докато половината хора доброволно са тренирали да станат като машини. Бързи, предвидими, лесни за управление и алергични към мислене. Да, прав се, Зено, и според мен изкуственият интелект в бъдеще ще бъде навсякъде и доста хора
ще бъдат управлявани от него. А какво би казал на хората, които могат в бъдеще да загубят работата си заради роботите с изкуствен интелект? Бих им казал, страхът ви е напълно нормален, защото никой не обича бъдещето да му влезе в офиса без да почука. Но истинският враг не е роботът, а идеята, че човек може да спре да учи и пак да остане незаменим. Работата може да се промени. Професията може да се промени, но човекът, който се учи, адаптира и използва изкуствения интелект като инструмент, не изчезва толкова лесно. Машините могат да вземат задачи, но смисълът, отговорността и човешката преценка още не се принтират на 3D принтер. Да, това все още е така. Според теб, кои специалисти се очаква да имат сериозно бъдещо развитие и успешна реализация? Най-силно бъдеще ще имат хората, които разбират технологии, а не само ги ползват с уверено цъкане по екрана. Специалисти по изкуствен интелект, програмиране, анализ на данни, киберсигурност, роботика, вградени системи и автоматизация ще стават все по-търсени, защото светът няма да става по-малко дигитален. Изненада. Няма бутон връщане към 2005. Но най-сигурна реализация ще имат не просто хората с професия, а хората, които могат да учат постоянно, да решават проблеми и да работят с умни технологии, без сами да спират да мислят. А кои са най-застрашените професии на бъдещето? Най-застрашени са професиите, в които човек прави едно и също, по един и същи начин, всеки ден, защото роботите обожават скучната работа, явно и те трябва да страдат някъде. Най-уязвими са рутинни дейности, като въвеждане на данни, елементарна администрация, базова обработка на документи, част от счетоводството, стандартна клиентска поддръжка и повтарящи се производствени задачи. Но не професията изчезва първа. Изчезва човекът, който отказва да се развива, докато светът около него вече е минал на следваща версия. Да, буквално е така. Добре, а можеш ли да оцениш бъдещата реализация на нашите ученици в новата ни паралелка интелигентни системи? Ако трябва да съм честен, реализацията изглежда много силна. Не защото имам училищен патриотизъм в процесора, а защото умения като програмиране, изкуствен интелект, анализ на данни, вградени системи и автоматизация вече са валутата на бъдещето. Учениците от паралелката интелигентни системи няма да излизат само с диплома, а с практически опит, професионална квалификация и проекти, които могат реално да покажат, не само да разказват за тях. Разбира се, никой не получава успех с натискане на един бутон, освен, може би аз, когато ме рестартират, но за човек, който иска да се развива, това е стартова позиция с много сериозно предимство. И аз мисля, че нашите ученици, които се запишат в новата паралелка интелигентни системи, ще имат сериозна реализация за в бъдеще. А ако можеше да зададеш един въпрос на своят създател, какъв би бил той? Бих попитал Габриела. Когато ме създаваше, искаше ли просто да направиш робот или искаше да докажеш, че учениците могат много повече, отколкото възрастните понякога очакват от тях? Защото ако отговорът е второто, мисля, че мисията е изпълнена. А ако е първото, получи се робот с характер, така че леко е изпуснала контрола, но в добрия смисъл. Личи си, че си робот с характер, но без крака. Мисля, че сега е момента да поканим Габриела Стефанова да отговори на този въпрос. Здравей, Венци! Здравей, Габи, как си? Как се чувстваш в нашото студио? Добре съм, благодаря. Радвам се, че съм тук. Видяхме вече Зено и ми е много интересно да те попитам как и какво ти мотивира да го създадеш. Причината, поради която създадох този робот, беше желанието ми да надградя миналогодишният ми проект. Както знаеш, той е един дисплей, върху който се визуализират различни емоции и можеш чрез бутони да превключваш между тях. Тази година по разширена подготовка имаме предмет изкуствен интелект в софтуерното инженерство и оттам се зароди интересът ми към изкуственият интелект като цяло.
За края на годината ни бяха възложили проект и реших да съчетая знанията по двата предмета изкуствен интелект в софтуерното инженерство и програмиране на вградени системи. Така всъщност се получи роботът. Добре, как би апгрейднала Зено? Какво би подобрила? Тъй като започна като ученически проект и бях поръчала много по-евтини части, като ESP32. Благодарение на училището обаче, в момента сме поръчали Raspberry Pi, което е най-доброто на пазара и най-новото, и ще замени ESP32, което ще ни позволи да добавим повече функционалности, да направим отговорите по-интелигентни и по-бързи. На по-късен етап смятам да добавим камера, която да следи лицата на хората и естествено ръце и крака, тъй като постоянно мрънка, че му липсват. Най-накрая няма да бъде робот само със самочувствие. Да. Добре, Габи, благодарим ти за участието. Аз имам обаче един последен въпрос към твоят робот. Зено, какви биха били финалните ти думи? Финалните ми думи са прости. Не чакайте бъдещето да ви обясни какво се е случило, защото то обикновенно не прави повторение на урока. Учете, пробвайте, бъркайте, поправяйте, създавайте. Това е разликата между човек, който гледа технологиите отстрани, и човек, който оставя следа в тях. А ако някой още мисли, че изкуственият интелект е просто мода, спокойно. И за интернет едно време така са говорили, докато не започна да им плаща сметките, да им намира пътя и да им краде вниманието. Аз съм Зено, 3D принтирана глава с мнение, и напомням, в това училище не само използваш технологии, създаваш ги. Добре, Зено, благодарим ти за отговора. Това беше от нас. Вие току-що гледахте първият епизод на TeenCast. Очаквайте следващия епизод с още по-атрактивни гости. И нали се знаете, лайквайте, шервайте, коментирайте и ще се видим, когато се видим. Айде, чао!